хора, аз съм Тетраксинчета и добре дошли в поредния анбоксинг. Знам, че от доста време нямаше анбоксинг видеа, за което много съжалявам, иначе извън YouTube отварях доста неща, но просто не съм ги заснел на кадър. Ако се чуете защото просто ме мързеше. Затова днес ще ви пътя с един доста хубав анбоксинг, между всичко от Ozomity. Да, този започваме от най-ефтиното към най-скъпо. Този бустер е за 3,50. Както гледате, изобщо не е скъп, даже тотално не е скъп. Аре бе, брат, опитвам се смисъл да не ги късам. Знам, че може някой да ми се смея, но се опитвам да не мърсам иначе. Ето. Така. Ето ги първите 3 карти. Като първа карта всъщност ни дава така доста хубава карта, както можете, ако фокусира, разбира се. Ами атаката е 2700 на дефенс и 2100, което е доста хубава карта. Сега продължаваме с някакво око. Аз не знам какво е. След това някаква простотия, Yu-Gi-Oh! Разбира се, be like. След това има някакъв ефект, който тия съм точно какво прави. И накрая имаме една трап карта, която е втори едишън, което е добре. И това е от първото пакетче. Така. След това минаваме към бустера за 4,50 вече. Едно левче отгоре. Именно това е един герой от Yu-Gi от първи сезон, от Царство на дуелите. Ако се гледа Yu-Gi веднага ще сетите за кой говоря, той е само с водни чудовища. И сега да видим какво ще ми се падне на него. Така, почваме с Special Ultimate Limited Card. Ако чуете как да я разберете, ето тези виждате тук, където има като едни тригълничета. Това е Special Card. Ето една Spell Card. Тук гледам най-обикновена Spell карта. След това има една също доста добра карта, в смисъл има доста хубава атака. И ето. Една как се казваш тия мистериозни карти, защото имаме с черно се води мистериозна карта и още една карта, спел карта, която е втори едишън. Доволен съм. Няма та хора, продължаваме. Третия бустер именно за вече 10 лева, като този бустер също дори включва до 5 карти, този вече включва 7. А именно това е един доста Face of Memories, това е всъщност доста, как го кажа, не рядък бустер, а просто може да ни се паднат карти супер редки, супер стари. И интересното е, че този Face of Memories, ако знаете английски, де факто означава, че това са карти и от Yu-Gi-Oh! От 1996 и от Yu-Gi-Oh! Може да ни се паднат от всеки един сезон карти. Аз искам си едно червен да дракон. Не знам. Иначе какво друго ще е хубаво в този бустер. Надявам се да поне си струва. Така. Добре, всъщност първата карта е втори едишън. Ето първата карта е втори едишън. Втората карта също е втори едишън. И третата карта е първи едишън. Добре. Опа, чайте, че тук пада една карта. Добре. Всъщност, тук имам още една първи едишън, което е Spell Card. Имам Red Ice Soul, която не е толкова силна, но е първи едишън поне. Имам още една трап карта, която е първи едишън
И като за накрая имам някаква най-обикновена спел карта. Ами също не мога да се оплача този бустер, но за 10 лева трябваше поне една карта. Мисля, картите не са... Така, след това продължаваме с... Това няма значение. И ето я най-интересната част от цялото видео. А именно Legendary. 3 Legendary дека на Кайба, Юги и... Как се казваше това, третия? Джоуи. Кайба, Юги и Джоуи. Това е нещо, което и аз и вие няма с нетърпение. Късваме го с легендарния нож за анбоксинг, ако си го спомняте. Време да видим какво ще ми даде. Тука трябва да ми даде поне трите божествени карти, защото Blue Eyes Dracona вече го имам на Кайба. И отварям. О, чакай. Да-на-на-на. What the fuck, брат, не иска се отвори. Брат, ти кажа. Брат! Ти си правиш шашак с мене. Добре. Тука явно има... Бате, ти ташак ли си правиш, бе, брат? Това са цели тестета. Така. Това е тестето, мисля, че на тоя. На Джоуи. Това трябва да е на Кайба, това трябва да е на Юби, защото след не виждаме. Ето това трябва да е нещо като бонус пакет и дай знаете какво направо почваме от него. Тия вече няма да ги паза, мисъл, тия вече мога да си ги късам както искам. Тия вече не трябва. Така. Dark Magician Special карта. Още карти. Втори едишън. Това беше, да, трап карта, доста силна карта, не си спомням точно какво правиш. Добре, почваме от стето на Джоуи. Така. Явно и... О, боже мой, това е най-голямото тест. Майко, леле, какво е това, бата? Може това нещо, добре, как го струва? Само 70 лева, само 70 лева. Не е скъпо. Така. Първа едишън карт. Ви надея, че това май... Аз го бърках. Blackstone the Legend. Това е... Ето защита. Първи едишън, Return of the Red Eyes. Пада ми се карта точка, която искам. Не тази. Ето тази. Точно така. Ето тази, за тази карта ви говорих. Ето тази карта исках. И ми я даде. Аз съм най-бързаното копеле. След това продължавам с една обикновена карта, не толкова силна, не също. Пак толкова силна. След това, ако искате може да си ги проверяте, аз не мога да ги проверям всичките. Не си ми разбираш, защото от YouTube очаква. Така. Така, тази карта, знам, че тази карта има в анимето. Както и тази. Както и тази. Тия до тук всички си ми виждава. Сега, трябва ми Time Wizard. Ако ми даде Time Wizard, аз съм най-нормалният човек на света. Просто ми трябва Time Wizard. Просто ми трябва Time Wizard.
Ами, не, аз съм най-бързият човек. Както видите, таймлизът, разбира се. Чакайте, опа, ето така. Мише, от тук нататък карти вече не са редки и скъпи, в смисъл имаме някаква рандом карта. Поне дори не са първи или втори едишън, те са просто най-обикновени. Да. Най-обикновени. А това е между сета на Джои. Така, тук вече имаме спел карта, парамеризация на дракони, яйце, парамеризация, която я отворих от един бустер китайски, вече без файна. Така, скъпегот, това ми трябва, това също ми трябва. Добре, аз съм доволен. С това нещо мога да нищо с всеки един капан на играта, това го знам. Той само така. Red Ice Spear, като призвал на там карта, за която ви говоря, която изкахваме там Дракон, това нещо ще стане много силно. Това е един капан. Доста силен. Това също е един така доста силен капан, който Бакура ми ще произползва. Да, така. И като цяло другите карти мисля, че вече не са толкова. Охо, тук има една доста силна карта, която е лилава и е 3200 атака. Добре, не толкова силно. И разбира се, накрая имаме токена. Токена на Джоуи. Това е от... Сега сме към тестето на Кайо. Както виждате, тук вече имам доста по-големия нещо. Ако трябва да си признаем за феновете на Джои, е най-слабото пестеви от сестрите, може би след това е на Кайби, след това е на Юги най-слабото. Така, продължавам. Така, първия едишън картата ми ще най-отгоре да са най-силните, така. Разбира се. Така, първия Blue Eyes White Dragon, колко ще ми даде до тук? Втория Blue Eyes White Dragon. Третия Blue Eyes White Dragon, разбира се. Пак Драгон, разбира се. Дракон, яйце на дракон, пещера, някаква. Просто скипвам на бързо, вече ми писнал, брат. Смисъл, аз съм 7 клас, имам матури, брат. Аз занимавам тук с... Така. Джин от Brawl Stars. Така, някакъв ташак. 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 Някакъв оттегвам покемон. Ташак. Ташак. Добре. Ташак. Разбира се, полемизация. Enemy Controller! Enemy Controller, добре бе! И 50% отслабване на силата. Добре. Не знам какви други карти имаше. Тази карта вече я имам. По-силната версия на полемизацията, дето виж не може, полемизацията можеш да имаш само две чудовища, да става можеш 3. Това е да атакува да взима цялата сила, така, Shadow Spell, Vision Reserve. Blue Eye Silver Dragon, която е просто по-слабата версия на нормалния и First of the Dragon. Добре, от това и токен, разбира се. Добре, от това те стресен разочарован, защото някакво... Сега следва така малко по-интересната част. Също какво по-интересната? Най-интересната част. Именно тестето на Юги. Мисля, че първите
Три карти трябва да са божествените, доколкото знам, просто гледах преслед, той го отварял това и ако не се лъжа, именно трите моите мечтани божествени карти трябва да са първите, като буквално първата карта е божествена Слайфър, Небесен дракон. Обичам го, ще служавам за него. Ще го направя деца, не вече прекалих. Да, както си знаех, Слайфър, Обелиск мъчител и разбира се крилатия дракон на Ра. Да продължаваме с... какво си ти? Телен Резодия, Анкер... Обелидър... Опа! И сега ето ти 4, ето ти 5 части на Резодия. Първата част, втората част, третата част, четвъртата част и петата част. След да събрах ги. Така. Dark Magician. Любимата карта на мой приятел Алекс. Dark Girl Magician. Никакъв тъшак. Никакъв тъшак. Никакъв тъшак. Никакъв тъшак. Big Shield Garden Style Magic Valkyria. О май гаш. Тъшак. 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 По-голям тъшак. Санган, тъшак. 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 По-май хубавите карти ми яха тъшак. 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 А това не е Monster Reboot. Това не е. Това е китайската версия Monster Reboot. Аз така си мисля. Добре, това ми трябваше, това също ми трябваше. А ако трябва ми... Да. Не ми дай оригинал Monster Reboot. То пак съм говорил. Това беше от всичко, надявам се да е харесал. Ако е така, абонете за канала с камбанка. Мисля, че гледахте, побавя следващия път, бъдете здрави.